И сега да видим най-важната тема, която със сигурност доста мъже вече си я задават. Цвет, имаш ли гадже? Имам, да. Имаш. Това ли беше специфичният ти подход да разбереш дали има гадже? Да. Много недиректно беше. Мъж е, нали? Не бе, живеем в много интересни времена, може да... Мъж. Мъж, да. Да. Ето точно заради това мъжка козметика Дюкс произвежда тези креми. Брада има ли? Има. Ако заслужи, може да му направя подарък. Добре. Сега с мен се свързаха много момчета, които си купиха Дюкс. Дори помага, когато има раздразнение на кожата, където расте брадата. Не знаеш, става червено. Да, тук е без сърби, почва да се получава леко акне около брадата. Да. Без да са го мислили, от Дюкс, може би заради естествените съставки, които има, много добре действа на възпаленията, когато има подобно нещо от космите на брадата, изсушаване на кожата. След като се намажат с кремовете Дюкс, това нещо се успокоява и възстановява. Така че препоръчваме мъжка козметика Дюкс. Ако приятелят на Цвети заслужава, тя ще направи подарък за него, разбира се. Тя не знам какво трябва да значи, ако заслужава, нали, как точно трябва да заслужи и как трябва да се представи. Не знаем. Сигурно трябва да измие чиниите. Не, без такива неща.